Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денът е понеделник, 18 декември 2017 година. А тази вечер ще говорим по една тема, която на пръв поглед изглежда малко така непозната, малко странична, вероятно за повечето от вас. Само че оказва се, че тая тема всъщност е тема и от ежедневието ни. Оказва се също така, че зад тази тема, в която ще говорим, се вихрят едни задкулисни игрички, едни огромни апетити и, накратко казано, едни хора се опитват да монополизират правата върху, е така ще го кажа общо, културата и изкуството в България. В конкретния случай ще говорим за музика. Но то не засяга само музиката. И така, монополисти в авторското право или защо Европейската комисия иска да глоби България. А между другото, глобата, която може да се наложи България да плаща, е от порядъка на 14-15 милиона лева на година. 19 000 и нещо евро на ден. Защо се стигна до там? Кой за какво се бори, какви са тези монополни интереси, ще разберем от разговора след малко. А с кого ще разговаряме? Ами, колеги, имаме ли първият видеоматериал? Нека да бъдем щастливи. Нека да бъдем. Пътя към рая се знае, минава през нашите усмивки. Мои верени приятели стаи, добър вечер ви казвам с песен. Нека пием за здраве на всеки, веселяци, светът е чудесен. Мои верени приятели стари, добър вечер ви казвам с песен. Нека пием за здраве на всеки, веселяци, но здраве. Добър вечер ви казвам с песен. Нека пием за здраве на всеки. И така, колегите, разбира се, ще подготвят после още един откъс от един друг концерт с Софийската филхармония. Честито рожден ден! А гостът ми го видяхте преди малко на сцената. Огромно удоволствие за мен да ви представя. Кирил Икономов, композитор, продуцент, текстописец. Абе, уникален човек. Чест е за мен, че гостувате тук, господин Икономов. Макар и по тема, която, за съжаление, не е много празнична. Мене ми се щеше вас, примерно, с Майя да ви поканя на празнична тема да си говорим. А сега ще си говорим за какво ще си говорим. Ще си говорим за едни тарикати. Най-общо взето казано. И аз да ви кажа добър вечер. Така, благодаря ви за поканата. Хубаво казвате, че трябва да говорим, моето присъствие трябва да е на сцената, моето присъствие трябва да е между хората с нашето творчество, да ги радваме на наши концерти. Но за съжаление, тези са злободневни теми, това за което ви прави на вас чест, че повдигате тези изключително важни въпроси. И аз мисля, че от страна на нас, изпълнителите, творците, композиторите, трябва да има една изключително голяма активност, защото, в крайна сметка, ако тези неща не станат един път завинаги ясни, нещата за българските творци ще стават от лоши по-лоши. Това...
Звучи малко тъжно така, както го казвате. И то го каза човек като аз, който да, и зрителите видяха сега преди малко на концерт. След малко ще им пуснем друг откъс от друг концерт. Ще... Не, ще го видят. Няма да описам аз за какво става дума, как ви посреща публиката. Имате хитове с толкова много български певци. Разбира се, най-много работите с прекрасната Майя Нешкова, което е обяснимо да е предвид в семейното ви положение, така да го кажем. Но... Преди да тръгнем директно по темата, да кажа на зрителите въпросът в нашата традиционна SMS-анкета. Знаете, уважаеми зрители, всяка вечер ви питаме нещо. И този път ще ви питаме нещо, което е свързано с темата. Не е съвсем директно по темата за авторските права, но пък е свързано е доста. Нещо много простичко. Трябва ли да се излъчва повече българска музика? Имаме предвид в българските медии, големите и малките. Трябва ли да се излъчва повече българска музика? И като казвам българска музика, разбира се, имам предвид както прекрасния ни фолклор, така и постиженията в класиката ни, така и в тъй наречената, нали, популярна музика, но просто повече български изпълнители, повече българска музика. Трябва ли да се излъчва повече в нашите медии? Радиостанции, телевизии, как мислите вие? Знаете как можете да отговорите на този въпрос. Колегите вече го изписаха въпроса. Като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Кратък номер 1914, на този номер изпращате SMS с текст да или не, като отговор на въпроса, трябва ли да се излъчва повече българска музика. И сега, обаче, защо повдигаме тази тема? Защото преди няма и 10 дни от към Брюксел, от към Европата, както се казва, долетя поредната неприятна новина. Колеги, вижте по проекта, мисля, че снимките бяха на трето място. Европейската комисия ще съди България заради законодателство за авторското право. България, се оказва, не е въвела едни изискване на един нов европейски регламент за авторските права, заради което тя и още няколко страни подлежат на санкции, изпратени са в съда на Европейския съюз. И ако в скоро време не бъде променено законодателството, не заплашва глоба от над 19 000 евро на ден. Всеки божи ден. Това са, между другото, началните санкции. Гледайте следващото. Европейската комисия не иска 19 000 евро глоба на ден за нарушение на авторските права. Давайте, колеги, следващо. Просто подбрал съм само няколко от сайтовете и медиите. Тук пише 33 000 на ден, но то е заради нарушение в още една директива на Европейската комисия. Тя е друга. Тя става въпрос за морските пространства. И стигнахме до тук преди няколко дни. Международни организации ни предлагат съдействие, за да избегнем санкциите от Европейската комисия за авторското право. Благодаря. И сега, за какво става дума? От всички публикации, които погледнахме, които видяхме, така и не се разбира напълно какъв е проблема. За какво точно искат да не съдят, за какво точно се отнася тази директива и така. Което даде повод на едни определени лица. Представители на тези големите организации за защита на колективните авторски права, да излязат по няколко телевизора, не случайно го казвам така, в няколко телевизии, и да обясняват, че видите ли, те ще ли да не губят от Европейската комисия, защото не сме били папкали и не сме слушкали точно тях, тези големите организации, които били подготвили преди около две години, година и половина, две. Има много прекрасен такъв закон, но видите ли, в парламента правната комисия го била спряла. И аз като чух тази работа и се заинтересувах. Защото вие няма как да знаете, пък и не е толкова важно, но съм леко изкушен в тематиката, занимавал съм се с нея като в миналото. Като член на същата тази комисия по
култура и медии на Народното събрание, 41-то Народно събрание. И още тогава имахме едни сериозни баталии и сблъсъци с представители на тези въпросните организации за колективна, големи организации за колективна защита на авторските права. От рода на Профон, да кажем, от рода на Музикаутор, да кажем. А заради опитите им да прокарат такова законодателство, което е изцяло само в техния интерес и което грубо погазва както правата на други организации, така и правата на други творци. И като се зарових, и като прочетох, и като ми направи впечатление, че след първите изявления, преди още научат за какво става дума, адвокатите на тези въпросните организации се изпокриха и не гъкнаха повече. Аз крайна сметка прочетох нещо друго. Надали ще успеете да го видите добре на вашите екрани. Но въпреки това, покажете, колеги, тези двата откъса, които съм извадил конкретно от тази директива. Да, да, има и на български, има и на сайта на Европейската комисия, който иска да чете. Там носителите на авторски права следва да могат да възложат управлението на техни права на независими образования за управление на авторски права. Независимите образования са търговски образования, които се различават от организацията за колективно управление. И така нататък, и така нататък. Давайте, дайте следващата картинка, колеги, защото това също е интересно. Като се имат предвид свободите, установени и така нататък, че така, следва да се предполага, че носителят на права има възможност свободно да избира организация за колективно управление на авторски права, на която да възложи управлението на своите права. Били те права за разгласяване пред публика или за възпроизвеждане и така нататък. Да не влизаме в типичната юридическа формулировка. Защо правя целият този увод? Защото не десетки, ами стотици български творци се оплакват, че някои от тези големите организации злоупотребяват с правата си и с връзките си, че всъщност те не ги представляват, обаче се представят, че уж ги представляват, че не отчитат реално приходите, че не разпределят правилно приходите сред творците, истинските творци, създателите. Един от тях, от тези творци, и не просто един от тях, а един от най-изтъкнатите тук, е в момента на студиото ми. И сега се оказва, че е тая директива, която прочетахме преди малко, нещо някакси не сме въвели в българското законодателство. И ще бъдем глобени. Всъщност, и тук вече започвам, давам думата на господин Иконов. Всъщност, какво е проблема? Откъде е целият проблем? Целият проблем идва, аз ще говоря така, ще гледам да не говоря на така много с юридически термини, а ще гледам да говоря по най, зрителите, по най така образния и по най-достъпния начин да може да разбере така българския зрител, да може да разбере точно целта на тази сериозна дискусия. По принцип, всеки творец има право на авторска защита. Дали той е изпълнител, дали той е композитор, дали той е поет, дали той е балетист, дали той е режисьор на филм, дали също, актьор, дали е сценарист, дали е, дали е нали, хореограф. Всеки има право на своята интелектуална, след като е дал интелектуален труд, срещу този интелектуален труд той трябва да получи възнаграждение. Българското законодателство се е справило. Искам да кажа, че преди 10 ноември нещата бяха железни в това отношение. Всички творци получаваха това, за което са заслужили. Но в последствие тези неща, тая структура се разтури и в последствие тук се оказа една голяма пита, хубава, намазана с мед отгоре и с всички благини. И тая пита трябваше да се грабни от хора, които бяха в тая държавна агенция. Те разделиха нещата, разделиха ги на две. Едните сродни, другите авторски. Авторските са там, където членуват авторите, композиторите, аранжорите и така нататък.
с родните са, където членуват изпълнители, където членуват продуценти и така нататък. В случая, болната тема къде е? Болната тема е, че българският ползвател, това са ресторанти, това са хотели, това са радиа, телевизии, това са ползвателите. Всички тези искат да си плащат. Но те, плащайки, искат да разберат къде отидат тия пари. Да не стигат до българския творец. Всъщност, по закон... На практика тези пари не отиват при българския творец на 100%. Нека да го кажем още един път на зрителите. Да. По закон всички медии, а и не само медиите, и другите, които изброихте вие, плащат за да имат право да използват, за да излъчват. Да излъчват, да. Да, в ефир или там. Да, така, на определено музикално или аудиовизуално, както се казва, произведение. Дори това, което пусахме преди малко, телевизия СКАТ може да се го позволи, защото господин Кирил Иконов ни е предоставил авторските права. Впрочем, това е прекрасен концерт. Ние го излъчвахме. През датото мисля, че беше... Мисля, че веднага след нова година пак ще имате възможност да го гледате. Гледайте го непременно. Концертът е страхотен. Но без това право, без да не бъде предоставено, значи, ние няма, не можем да го излъчим. Ако го излъчим, подлежим на законови санкции. Сега, тези пари обаче трябва някой да ги събере, да ги разпредели на тези, които имат, които са се трудили, които имат авторско право. Значи, и тук става едно но. Но тук е закопано кучето някъде, защото те казват, примерно, без да правим реклама на който да било, в закона е дадено правото артистите да се обединяват, да направят своите окупи, своите организации. Тези организации, те се регистрират в Министерството на културата. Режима не е разрешителен. Режима е регистрационен. Това значи, че ние решаваме 5 души да се направим организация, правим, отиваме в Министерството на културата и си, нали, най-напред, естествено, минаваме през съда. След това отиваме в Министерството на културата, има един набор от документи и Министерството на културата трябва да извърши, да изпълни волята на тези творци. Но какво се получава в Министерството на културата? Министерството на културата, аз говоря, преди тези, които коваха преди законите и тези, които докараха до там, че Европейския съд вече да се занимава в България и вместо българския данъкоплатец да вземе малко въздух, българския данъкоплатец трябва да плаща глоби за тези, които съзнателно са създали този монопол. Всъщност, в България има създаден монопол. И този монопол се дирижира от две организации. Едната се казва Музикаутор, другата се казва Профон. И тук сега е голямото нещо. Друга организация, ако трябва да се промъкне, тя не може да се промъкне. А защо е необходима друга организация? Всъщност ние видяхме, че тя необходима или не. Защото европейска, трябва да има... Директивата на Европейската комисия дава право да се създават, значи, и други независими да организации. Значи, за да се случат тези неща, това е правото на избор. А за да има българския творец правото да има правото на избор, той трябва да създаде тези организации. А ползвателят, да речеме, 5-звезден хотел Хикс на Слънчев бряг, той трябва да избере с коя организация да се сключи договор. Той няма, а при този монопол той няма право на избор. Отива при него, някой казва, плати толкова. Ама дали е толкова? Ето, аз бях доскоро председател на управителния съвет, не пожелах да напусна на една изключително така точна организация, която положи 9 години труд. И аз се радвам, че благодарение на тази организация се вдигна шум. ЕЗИПа става въпрос за Европейска организация за защита на авторските и продуценските права. Вече има нов председател, нов управителен съвет. Аз винаги ще помагам с което мога. Но тази организация беше смазвана с години наред. Защо? Защото тя се бореше за българския... Защото другите организации казват 90% от това, което се слуша, то е чужда музика. Тинтири-минтири, лъжа и измама. Нищо подобно.
Българският творец не е в София, българският творец е извън София. Това го казва Кирил Икономов. В България има невероятни творци, невероятни изпълнители. Тези хора са лишени от правото си да членуват в организацията, която те желаят. Това е едната страна. От другата страна, ползвателя, ресторанти, радиа, хотели, сладкарници, концерти. Те са лишени от правото да изберат с коя организация да се сключат договорите. И тук забележете нещо друго. В цялата тази работа, ако не се беше намесил, казвам го без да се представям, ако не беше проявил така едно изключително проучване на нещата и не беше влезъл в детайлите на всичко това нещо, никога нямаше да бъде спрян този закон, за който вие... Защото тогава българският творец беше сготвен от всякъде. Цитирам директно господин Валери Симеонов. Благодарение на Национален фронт за спасение на България, благодарение на общите усилия на Патриотичния фронт, този закон беше спрян и председателя на Комисията по култура беше освободен, защото вкара в заблуда както парламентаристите, така и много други. И ако беше минал онзи закон, който мина на първо четене и не беше спрян от правната комисия, сега България щеше да е наказана не с 19, а сигурно по 190 хиляди щеше да искат на ден. Това е единия момент. Вторият момент е, че когато се влезе в ефир, казват 90% звучи българска музика. Ето тук болното място на българския творец и ето защо тук заслугата отново, казвам, че се дължи на изключително голямото внимание от страна на господин Валери Симеонов, защото в новия закон вече има, доколкото съм наясно, има предложение, до сега се говореше, че 90% е западна музика. А тук вече има внасене на нов закон, в който ще звучи 70% българска музика. Това към днешна дата се нарича революция. Тогава българският творец няма да губи 90% от приходите да заминават за някъде навън, а той законно ще знае, че 70% се полагат на българските творци и няма да има кой какво да каже точно повече по този въпрос. Българският творец ще може да твори. Ще може да твори спокойно. Извинявам се, внесени текстове в парламента, но те все още, нали, не са разгледани от комисиите, не са разглеждани. Дано да минат. Но ако минат тези неща... Има също тази директива, между другото, и в предишни директиви на Европейския съюз. Има една възможност да се предвиди някаква, образно казано, квота за европейска музика, като говорим за европейска, обаче да има и квота за, както те го наричат малко особено, сега ми бяга термина, нещо от принципа на национално своеобразие. Тоест, с други думи, без изрично да посочиш, че това било дискриминация. Не, българска музика. Аз не съм съгласен. Не съм съгласен. Има възможност да го направиш така. Не съм съгласен да ви кажа защо. Идете в една Австрия. Идете в Германия. Идете в Германия и ми кажете дали е нещо. Нищо. 90% там са върти немска музика, останалото тук там някой шлагер френски и всичко останало от татък океана. Всъщност, вие... Нека да си говорим истината едно към едно. Вие потвърждавате това, което аз казах. Просто са го направили по правилата. Да запази своята идентичност. Трябва да запази българското звучене. Ще ви дам някои неща, които са извън Европейския съюз. Окей. Идете в Гърция и ми кажете колко процента е европейска музика. Кажете ми. Ами тя гръцката е европейска. Моля? Тя е европейска, но освен гръцка музика... Тя е българската европейска. Но тя не може да се чуи там една чужда песен, освен гръцка музика. Само, че в повечето български и радиостанции и така нататък... Идете, защото... Бичи зад океанска, предимно и тук там е... Защото ние винаги грешно и грешно си сваляме гащите.
Идете в една Турция. Турция не е в Европейския съюз. Но идете в една Турция и вижте как се пази идентичност. Така. Идете в една Сърбия. Кажете ми в Сърбия за какво става въпрос. Идете в Македония. Нали? Идете в Русия. Затова ви казвам, че всички тези неща, те така се правят. Такива подводни мини се слагат, че човек в крайна сметка българския зрител, ами той е ошешавен от юридически термини, той е ошешавен, той не знае за какво става въпрос. И в крайна сметка, като се запее една народна песен и на човек му се разтапе сърцето и става да играе, да танцува, да пей. Българина си иска българщината. Човек не може да избяга от корените си, не може да избяга от родината си. И точно затова тези, които се чудят как да направят живота на българина по-тежък, те трябва да отговарят в крайна сметка към днешна дата, защо законодателството са го държали в този вид и защо са правили тежък и черен живота на българския творец и индиректно на българския зрител. Далеч не сте първия, който повдига въпроса за тази монополизация и далеч не сте първия, който твърди, че са ощетени, както зрителите и слушателите, нали? Българите, айде, каквото сме ощетени от тая политика, от тая монополизация, така са ощетени и самите творци. Много хора го говореха това нещо. Точно от този тип големи организации, като специално в музиката, говореха точно за тези двете. И то по едно време гръмна гръм и блясна светкавица. Излязоха наявени факти, които потресоха всички, само че в общия медиен шум много бързо потънаха. Защо ли? Заради такива връзки, създадени. Сега, аз не бих казал, т.е. няма да се ангажирам да кажа, че са непременно корупционни, но създадени връзки между тези големите фирми за колективна защита на авторските права и големи телевизии, хора на различни нива в министерства, в агенции, в парламента и така нататък. И какво се чу? Да. Това искам да покажа. Колеги, картинка от екрана, дали можем да видим на лаптопа? Ще е много интересно. Това е стара информация, аз обаче тези работи не ги забравям. КТБ ви говори нещо, нали? 20 милиона. Корпоративна търговска банка. 10 от тези 20, за които вие споменавате, в сметка на Профон, това е една от тези двете организации, Профон и Music Outdoor, изгоряха в Корпоративна търговска банка. И тук се твърди от други ощетени, като например Васил Гюров в конкретния случай, че 10 милиона, които тази организация е натрупала по сметка, са натрупани от прецакани музиканти. Тоест пари, които е трябвало да отидат при музикантите, обаче те не са отишли при тях по една или друга причина. Не е изплатени пари на незасечените от медиа мониторинга изпълнители, или казано с други думи, с тази огромна сума са били ощетени стотици български музиканти на очи 168 часа. Аз мисля, че въпросът е друг. Тук друг, не, 10 има, милиона. Има още един въпрос. Същата директива, която ние показахме, в нея категорично пише, че парите, които се отчисляват от всички тези, които вие споменахте, медии, хотели, ресторанти и така нататък, постъпват в специални сметки на тези организации. Yeah. Тези сметки трябва да са различни от сметките, които тези организации събират за други нужди. Отделно, процента на издръжката на организацията трябва да бъде мъничък. Нали? Основното да отива за разпределение. Да. Как се трупат тези милиони, значи, при положение, че те разпределяха, значи, годишно на български музиканти, аз не знам. Не, срам. Срам, някакви хиляди се разпределяха, десет хиляди да бяха. Срам. Сега, първо, за да сте наясно с нещата, би трябвало да поканите управителните съвети на едните и на другите. Би трябвало да има така достоинство и чест, да ги поканите на един разговор тук и да кажат какво се е случило, защото това са управителни съвети от по 15 години. Моля? От по 15 години. Чакайте ме, нали? Няма, нали? Това е, проверете си го. И дали имат право пак по тая новата директива да се съберат всички, които са им дали правата си да ги изберат нови? Нищо лично. Така, всичко е без нещо, което е интересно за българския зрител.
Обаждат ми се така постоянно приятели от тук, от там, нали, които искат така да са наясно с нещата, но когато се съберат едни такива пари, те се събират, почва да се събират от началото на годината. Забележете сега. В началото на годината се събират. На 24-ти Коледа една стотинка не трябва да има повече. Тия пари трябва да са раздадени на българските творци. Разбирате ли за какво ви говоря? А какво търсят тия пари в КТБ години наред на лихва? А, това ми отговорете. 20 милиона, не са 10-20. Вземете справка от КТБ. Вземете, се твърди, че 10 са... Ама вземете справка от КТБ. Не са 10, са 20. Значи музиканти, добре, а пък другите може да са ама други. Ама защо са ощетени? Защо организацията не ги е раздала? Защо не ги е раздала? Какво търсят на лихва? И къде са тези пари от лихвата? Те казаха, че не знаели на кого да ги дадат, бе господин Николов. Как да не знаят на кого да ги дадат? Не могли да, могли да идентифицират, разбирате. Ами да питат, да питат. Ще им кажем на кой да ги дадат. Турците са по Странджа, по Варна, по Русе. Нали, това са хореографи, това са балетисти, сценографи. Не говоря само за музиканти от поп-гилдията. Това са... Има сериозни хора, които се чудят как да вържат двата края. Как стигат до кофите. До кофите стигат хора. Хора, богатство за българската национална култура. До там се е докарал. И някой ще държи на лихва пари в банката. Еми, давайте си отговор. Аз да ви кажа нещо друго. Ние пътуваме. Майя Нешкова започна така активен концертен живот. Пътуваме. Тези дни сме имали концерти в Своге, в Елин Пелин, в спортна зала в Симитли, голямата зала на Благоевград, голямата зала, театъра на Дупница, театъра на Кюстендил. Една чужда песен няма при нас. Залите са пълни. Концертите са пълни. Хората не вярват на нас. Вярват ни. Но в същото време, кажете ми за медиите, за какво става въпрос? Кажете ми. Ската е една от малките медии, в която може да се разбере, че това е българска медия. Нали? Мога да посоча още няколко такива, на които просто трябва да се направи поклон на тези медии. Но оттам нататък, кой подкрепя българските творци? Българските творци ще бъдат подкрепени само когато има здрав закон за защита на авторските права. Това значи, че да се сложи един път лобитата да едат шамари. И в парламента много хора, които са членове на Комисията по култура, трябва да са наясно за какво става въпрос. Трябва да четат малко повече, трябва да се срещат малко повече в ежедневието с българските творци, трябва да знаят какво се случва в читалищата, трябва да знаят какво се случва в ансамблите. Ансамблите до този момент са извадени, съвсем съзнателно са извадени. Един хореограф не е получил една стотинка авторско право. Това е от 10 години. Сериозно? Да, абсолютно. Ансамблите са извън. И сега в новия закон, и казвам го, аз нямам право да говоря, но това е от екипа на, нали, екипа на НФСБ, вече ансамблите са вкарани вече като жив организъм с защита от авторското право. За първи път. И вие се чудите ансамблите, защо се чудят. Чудят се кой път да хванат. Ами ако го има това нещо. Ами така ли се създава една постановка? Работя аз с Георги Хинов, професор Георги Хинов, един от нашите големи така, хореографи, дали, с доста хора. Ами, един танц, така ли се създава, бе, майка му стара? Ами, това е съкровищница и в един момент този човек една стотинка не получава. Една стотинка. Нали? Това разбира се. Няма е ротацията. Ротацията е няма. Няма. Ансамбъла вашия, да речеме, като всички са наши. Но да речеме ансамбъла от Бургас, да иди в Благоевград. Благоевград да иди в Бургас. Бургас да иди в
Русе, Русе да иди в Ямбол, в Смолен. Това, как значи, си го позволят, като това, нямат пари? Това опира до две неща. Първо, до културна политика, както на държавата, така и на местните общини, но второ, до тези средства, които ви казвате, че ги няма. И също време някой трупал милиони в КТБ. Ето сега. На една добра лихва. Обаждам, и как да. се отчитат после? Ама, колко няма процента отчитане. Са и в разходите? Няма отчитане. Няма отчитане. Няма. Тъмно. Тъмно е. Тъмно е. Но това не е мой проблем. Това е проблем на... Сега. На законодателство. Аз искам само да тук да допълня. Понеже има хора, които ми звънят и казват, виж какво? Абе, кажи, казвам, има законодателство. Не, ние не вярваме на законодателството. Как няма, когато го има като закон. Аз казва, искам да си платя. Обаждаме се собственик на 5-звезден хотел. И ми казва, аз искам да си платя, но искам да знам, че като си платя, тези пари ще идат при българския творец. При българските изпълнители. Откъде на къде казва, аз ще плащам за тоя. Не ги пускам, но мене ме принуждават да плащам. Хората искат да знаят, като платят 5 лева, тия 5 лева къде ще отидат. А тия 5 лева не да стоят по банкови сметки и не някой да си прави, нали, пир по време на еди какво си. И в тая връзка вие трябва да проследите председателите на комисиите, които са били до тука, които са докарали нещата до това. Върнете лентата назад с 10-15, защото... Господин Икономов, тогава вие ще разберете колективна големите. Колективна безотговорност е там, то тогава, не е лична отговорност. Аз знам, че е колективна, но на тези хора българския данъкоплатец им плаща. Не искам да депутатския труд да го... Нали? Но... Не, не бива да обобщаваме, защото има всякакви има. Не бива. Но... Аз ви предлагам, но данъкоплатец иска да знае. И когато една тема почва да се разнищва, тя трябва да стигне до края. Правилно. Сега, искам да направим едно кратичко прекъсване. Обещах ви да видим авторските права отново принадлежат на моя гост и ни е разрешил да излъчим този отказ. Така че да видим един кратък отказ от концерта на Майя Нешкова със Софийската филхармония. Един кратичък отказ за атмосфера го пускам, но и за да видите реакцията на публиката. Видео, колеги. А сега най-сублимният момент. На сцената Кирил Икономов. Съм щастлив, защото
Казахме на моя гост сега с колегите тук в студиото, че аз поне не съм присъствал на рожден ден, в който тази песен да не звучи. Честит рожден ден на всички, които имат рожден ден от името на автора на песента. Майя Нешкова е няма, но сигурно и тя би ви поздравила. И от мое име. Честит ви рожден ден, уважаеми зрители, всички, които днес имат рожден ден, а и на всички български зрители. Прекрасна българска песен. Тя ще остане, винаги ще остане Евърген. Не е само тя, която ще остане от творчеството на Кирил Иконов, а и вие сами видяхте. Най-вероятен концерт. 200 души на сцената и то какви музиканти. Препълнена зала, реакцията на публиката. Иска да ви ги покажа тези неща, не за да си, както се казва, малко на жаргон, хвалете госта, той е достатъчно прехвален и известен и без аз да го хваля, а за да ви покажа, че наистина тук в студиото стои един изключително сериозен творец, който разказва с Бога за това, което се случва. Аре, той някак ще се оправи, защото той е голямо име. Ами, другите по-младите, които се блъскат или тези, нали, както той каза, тук там е някъде по, според отглежда на жълти павета, глухата провинция, които трябва да с ногти и зъби да се опитат да защитават. Ето това се смачква такъв тип лобиране и налагане на такъв тип гаден монопол. Това е един от начините, по които се мачка българската култура, което автоматично означава и българския дух и българската духовност. Хубаво сега. Значи, ще има промени в законодателството. Аз, какво да ви кажа? Ние си нагледахме на циркове. Колеги, покажете. И това от тази година пак събитие, което стана. Данчо Караджов и други подариха песните си на БНР, на Българското национално радио. Знаете ли защо? Май не чухте тогава защо Българското национално радио доста време излъчваше само автентичен фолклор, класическа музика и джаз. Ами, защото едно от тези дружества, музик-аутор, реши, че няма да подновява договора с БНР, понеже иска три пъти повече пари. БНР са предложили 20% увеличение, обаче това е било отхвърлено и музикаутор започва да извива ръце. В същото време се оказва, че много от творците казват, мене, аз искам да предоставя авторските права за моето творчество на БНР да се излъчва. Унези обаче казват, не може. И тук е, не ли Рангелове е цитирана и да не продължавам нататък. Сега, до такива куриози се стигна. Това е по инициатива на Майя Нешкова. Това е по инициатива точно така на Майя Нешкова. Вярно, първи, да. Добре. Направихме и подадахме ръце. И какво се случва? Имало е дни, в които съм засичал националното радио. Значи българските певци веднага, нали, в момента, в който Майя вдигна байрака и казва, трябва да... Това е нашето национално радио. Това е част от нашата национална сигурност. За песни, да. Не може да оставим да страда. Всички сме излезли, всички сме пръктали от чрез ефира на националното радио. И какво се получава? Всичко това го направихме. Всички застанаха. Нещата се спасиха, нещата тръгнаха в добра посока. Но забележете, разплатиха се. Аз съм засичал от 1 часа до от 13 часа до 16.30, 2-3 български песни. Всичко останало е чуждо. Как да не си скуби човек косите? Как тия творци си дадаха... Дали, не можеш да чуете... Не искам да споменавам колеги, но знакови, суперзвезди. Не звучат по националното. За какво помогнаха тогава? С какво пази националното радио от тези творци? Кажете ми. Значи, пак нещо се случи, пак предателство от всякъде, пак всичко. Ето, вземете една статистика. Колко пъти звучи Майя Нешкова? Колко пъти звучи Веско Маринов? Колко пъти звучи Мустафа Челушев? Колко пъти звучи... Има прекрасни изпълнители. Да не тръгваме да ги изрежем, защото ще не отнеме много време. Ще пропуснем някоя голямо име. Кажете ми сега. Значи националното радио излиза, че не е национално. Ние му подадахме ръце, спасихме го и някакви там герои, на които не ми е ясно за какво. Просто или аз съм... Но не феномен...
Това са феноменални неща. Това е странно, е за медия, която тя не само, че претендира да е национална, тя се издържа също с парите от всички данъкоплатци. Нали? Тя затова се води национално радио, както и националната телевизия. Айде, ако е някаква там специализирана частна радиостанция, да кажем, която се е специализирала за някакъв тип музика, където български творци има малко. Да кажем, окей, разбирам. Да. Там ще се пуска главно това, нали, нещо. Но тук говоря за... И се дават десетки милиони, нали знаете? И за радиото, и за телевизията. И за какво става въпрос? Джаз. Какво общо има България с... Абе, свирили сме, всички сме правили, само че... Не, що, има прекрасен джаз. Въпросът е в баланса. Балансът трябва да го има. И точно тук е това, за което ви говоря. 70%. Борбата трябва да е 70%. Има ли е тая ротация? Никой не може да мърда. Тогава, като нарушава закона, шеф на радиото бил или шеф на каквото да бил, за ушите два шута и да го няма там. Защото това е България. Точка по въпроса. Така, сега за това, когато има тая ротация, тогава няма да има тези проблеми. И точно това е правилното разбиране на законодателството да се синхронизира. Изпишете, колеги... Трябва да го мислим по-български, а не по... Изпишете телефоните за връзка с нашите зрители. Сигурен съм, че ще имаме много зрители на телефона. Имаме десетина минутки за зрителски въпроси. Молбата, нали знаете, уважаеми зрители, каква е? Като чуете гласа ми в слушалката, спирате звука на телевизора, представяте се и задавате конкретен въпрос. А вие сте първия зрител. Добър вечер. Представете се и чакаме въпрос. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер на Кирил и Коновов. От Сандански се обаждаме. Кирил. Прекрасно предаване. Много поздравявам и Коновов и неговата съпруга за цялото си творчество. Абсолютно е прав, че повече българска музика трябва да звучи в ефир. И не само музика. И киното, господин Иванов, киното липсва също, българското кино. И имаме шедьоври в киноиндустрията. Например, в филма «Време разделно». Такъв хубав гардероб, такава хубава постановка. Филма е шедьовър. По-често трябва да се излъчва този филм, да знаят хората, какво представлява българското киноизкуство. А пък една малка забележка в шега. Господин Иванов, направете текста да бъде 150 години да живеем, 100 години са малко в тази песен. Приемам, ще го поправим. Приемам. Добре, благодаря. Много ви благодаря, да сте жив и здрав. Благодаря много на зрителя. Следващия зрител, добър вечер. Представете се и чакаме вашия въпрос към моя гост Кирил Иконов. Добър вечер. Стайкова от София. Слушаме, госпожо Стайкова. Господин Икономов, понякога не ви ли идва на ум, че може би пък българският слушател не желая да ви слуша? И може би въпросното национално радио от страх за рейтинга си не ви пуска? Не точно вас, разбира се, конкретно. Ами ви изредихте няколко имена. Може би пък не ви пускат тези няколко имена и още десетина, защото... А, не, поне още стотина са. Да, ако не са и поне още 200. Аз съм сигурна, че от тези стотина, които вие намеквате, поне 60-70 ще се слушат. Обаче, може би, точно тези, които изброихте вие, няма кой да ги слуша. Добре, хубав въпрос. Благодаря. Стайкова, аз искам да ви отговоря. Благодаря. Аз съм за откровение, точния разговор. Ако тези, които не искат да не слушат, защо тези имена, които аз ви изредих, залите са им пълни навсякъде? Отговорете ми на този въпрос. Чакайте сега, как така пълни? Вие ги карате на сила там, а не те да отидат да си платят билета? Те отиват и си купуват билетите. Хората и нашите зали са пълни. А вие ми говорите за някакъв рейтинг. На кой е рейтинг? Националното радио, ако иска да има рейтинг, точно с тези имена ще създаде рейтинг. Това е моят отговор на вашия въпрос. А иначе ние на сила никой не може да накараме да слуша, нито да плаче по нашите концерти, нито да стои прав на всяка една наша песен да се изправя. Да. Ние това насила не го правим. Добре. И при нас всеки идва и си плаща билета и присъства на нашия концерт. Представо, господин Иконов, това е отговора на моя въпрос. Ние не говорим да пускат само, нали, ваши творби и така нататък. Аз говоря за български.
Естествено, естествено. И, и дори на някой да се стори това, 70% му се стори прекалено много, ми то сега е колко, бе? То сега и 10% няма. За какво и то в националните медии говорим. Да. Значи, така че, госпожа Стайкова, с най-голямото си уважение, но слушайте се, госпожо Стайкова, американците, бъдете американка, бъдете на Хелуин. Не дайте. Зрителката зададе конкретен въпрос, логичен, вие отговорихте. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер, Николай Панов се обажда. Да, господин Панов, слушаме. Вие, аз съм художник от професия и съм израснал в семейство на музикант, който заедно с Сашо Салдура бяха в концлагер. Баща ми беше оркестрант, имаше своя оркестър. И когато говорите за изкуство и за авторско право, нека да не разбираме само естранната музика. О, разбира се. Аз направих уточнение, че понеже гостът е такъв, говорим за това основно. Но иначе, другите, аз също съм пострадал от кражба на моите работи. Второто нещо, което искам да кажа на вашия гост, че всичко преди 89-та година беше железно. Не бях подготвен, иначе щях да ви прочета плана на бюро Естрада, какво беше за оркестрите, които свиреха по ресторанти и заведения. 50% беше руски пляски, българска музика, а джаза се смяташе за фашистка музика. Така че, господа, когато говорите за нещо, трябва да го знаете добре. Добре, много ви благодаря. Много ви благодаря за обаждането. Сега, тук един наш зрител се хвана за вашите думи, че на времето имало ред за изплащането на тези неща. Той го обърна обаче в репертуара, защото там наистина имаше да за нещо друго става дума. Искам да отговоря. Той говори за бюро Естрада. На времето имаше един такъв ред. Сега отговарям на нашия зрител. Много ви моля така, възприемайте ме, че говоря с чистота и прямота по въпроса. На времето имаше една комисия, която знаеше кой къде да го, кой къде според възможностите. Значи, най-ниското ниво беше КОП Естрада. Второто ниво беше Бюро Естрада. Над Бюро Естрада беше Балкан Турис. Над Балкан Турис беше концертна дирекция. Всеки си знаеше мястото и никой не можеше да иди с моженето си. Така, и по повод... Но имало случай да мачкат пък творци, които по една или друга причина са били неудобни. Това е факт също. Вижте сега, ако някой... Ами, мене никой не ме е мачкал. Е. Сега, нека да сме откровени, нека да... Вие поне... Поне да се спомена за джаз. Защото някой се изписаха... За какъв джаз ще ми говори, той е там господин, да е жив и здрав. Нали? Аз бях един от солистите на Софийски, на оптимисти. През този оптимисти, той беше биг бенда на Софийски цирк. Него се свираше само джаз. От този оркестър са излезли Тончо, Вили, Морис, Данчо Капитана, Людмата. Да не ви изреждам имена, които вече ги... Нали? Но защо никой не им е пречил на тия хора? Джем Сейшен тогава е банана, е жив и здрав. Симон Щерев, нека да каже, никой не е спирал. Никой не е спирал. И нека да не злоупотребяваме за страшното време, дето е било онова време. Никой да не имаше една жена, която е идол, казваше се госпожа Живкова. Министър на културата. Влизаме в... Не е хубаво да се говори така. Аз не искам да говоря за реставрация. Не искам да говоря... Имаше някакъв период 50-те години, наистина, когато имало някакви такива мерки срещу джаза. След това обаче аз като младеж, като юноша, като студент съм слушал много джаз, български джаз включително. Но това е. Хайде, забиваме в политика, а това не бива. Не бива политика. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер. И на господин Икономов. Това е известният композитор, мисля, че... Точно това е известният композитор. Да. Сега, господин Иванов, нека той искам да вземе отношение, че аз се чуда къде да задам този въпрос за хик фактора, който се дава по нова телевизия. Сега, аз не съм съгласен, това е мое мнение, нали? Нека вие, вашия гост да, и вие да коментирате. Вие сега за конкретна класация ли? Да.
Не, не, става въпрос, че този момичета, черте момичета от Меджика, From Magic, как се казва, точно не мога да го кажа, и индивидуалните певици момичета, които бяха Йоана там и другата, как беше. Но въпросът е друг, как може четири момичета срещу едно? Ами те четири момичета имат родители. Добре, благодаря ви. Благодаря ви много. Да. Благодаря ви много за конкретно предаване. Вижте, няма да се включваме, няма да правим реклама. Ние сме дошли да говорим по точен. Там това е бизнес, X-фактор е бизнес, нещата върви. Сега, дали е право не едно срещу четири? Не мога да правя коментар там, но пак ви казвам, това е бизнес. Да. Аз съм далече от тия неща. Впрочем, има от време на време в различни медии, включително и в тези големите, има понякога проблясъци, има наистина тонатливо направени работи, излизат тонатливи млади творци. Всичко това е чудесно. Ние това все в момента не обсъждаме. Още повече, пък аз не бих се и наел, нали? Моя гост е толкова сериозни теми. Да, тонатлив музикант, известен, той би могъл да обсъжда. Аз... След това аз искам българския зрител, който ще искам българския зрител да му възприема като композитор, Кирил Икономов, като човека, който радва хората, за който създава, а не за... Да чуем въпроса на зрителя. Добър вечер. Добър вечер. Вие сте. Да, вие сте. Няма ли съюза на артисти, на композитори, на каквито и да е творчески съюзи? Не може ли да сезират главния прокурор? Това си е кражба, откъдето и да го погледнеш и от такива огромни размери, както бяха изгорени на концертна дирекция архивите, няма пенсии за заслужили хора, умреха в нищета. Ансамбъл Филип Котев е в нищета. Те просто... това е националната гордост и главният прокурор трябва да са бъде сезирани да... хора да влеят в затвора и да се усъдат да плащат до края на живота си. Браво. Добре. Браво. Благодаря ви. Не се представихте, браво, обаче. От Пловдив Ангелов съм. Ангелов от Пловдив. Добре. Последния зрител. Аз само ще кажа, че периодично се гласуваха. После имаше все пак някаква поправка в закона, ама на някои такива закъсали творци периодично се гласуваха, минаваха и през Народното събрание да нещо, нямаме право директно пенсия, ми някакъв вид като помощ, което е... Ние го правихме. Но то е унизително спрямо такива големи имена. Вие слушате ансамбъл Филип Кутев. Тракия, ансамбли, тук, там. Ами, нищета е, нека си го казваме. Не заслужават хората такава участ. Това са творци. Всеки може да стане писарушка. Всеки може да стане дори и депутат, но не всеки може да е творец. Не всеки може да е танцор. Не всеки може да е балетист. Не всеки може да е цигулар. Това трябва да е ясно. Става въпрос за изкуство. Не всеки може да е художник и каквото и да било. Така, напредна ли много времето? Това са хора, които телефона, са разбира се, продължава да звъни, но да. Всяко предаване има както начало, така и край. Аз ще ви помоля само за съвсем кратичък коментар на резултатите от нашата SMS-анкета. Аз исках само допълнение да кажа във връзка с това, което каза господин. Да, разбира се. Нали? Да. Ами, трябва да ви кажа, господин Ангелов, че въпросът, който поставихте, ние сме го поставили. Сезирали сме прокуратура. Но едно от нещата на прокуратурата е, че тя трябва и да се самосезира. Ама никой не се самосезира. Никой не се самосезира. Дано сега се самосезира някой. Така, 87% от нашите зрители отговарят с да на въпроса, трябва ли да се излъчва повече българска музика. Сега аз веднага правя оговорката, че зрителите на СКАТ, зрителите на СКАТ общо взето не съм очаквал много по-различен отговор. Може би, ако питаме всички, процента ще е отговор. Да, ще е малко по-нисък, пък не е малко по-висок. Ама тъй или иначе сигурен съм, че по-голямата част от българските зрители си искат да има повече, не само българска, но да има повече солидно присъствие. Защото ние сме България. Това е нашата култура, това е нашия дух. Това е не само народната музика, всяка друга, нали така? Благодаря, че гостувахте в това предаване. Мой гост беше Кирил Икономов. Няма да го представям повече. Много благодаря. Успех ви желая. Аз ви благодаря. И дано наистина новото законодателство разчупи това монопол. Вярвам. Има
и създаде има желание. Предпостав. Разчитаме много на Патриотичния фронт. Има голямо желание. Аз искам така да кажа на вашите зрители, бъдете живи, здрави, Коледа ви очаква, нека във всеки дом да има усмивка, да има радост, спокойствие, благодат. Нека Христос е във всеки дом и нека българските деца да почнат да се завръщат вече в България и нека България най-после да тръгне по истинския прав път. Благодаря ви, скъпи приятели, бъдете живи и здрави!